Наш гост този път е Петко Вълков, изпълнителен директор на Benchmark Asset Management. Добър ден! Добър ден! В началото би искал да те попитам на какво се дължи спада през последните седмици и месеци на българска фондова борса. Както вече многократно беше казано и анализирано, причините са най-вече с международен характер, за съжаление, които се пренесоха в България, се появиха локални фактори. Но на първо място кризата в банковата система в Щатите сява страхове в глобалните инвеститори за предстояща рецесия в глобалната икономика. Това ги кара да се отдръпнат от пазарите, от акции, а несъмнено очакването в България са, че именно чуждестранните инвеститори биха вдигнали пазара. И тъй като тези страхове се пренасят и тук, че скоро чуждестранни инвеститори, силен прилив на чуждестранни инвестиции явно няма да видиме, това кара повечето спекуланти да продават. В същото време се задействат много репа, които пък принуждават кредиторите, пък и самите заемополучатели да разпродават, и това е пък локалният фактор, който също съдейства за спада през последните месеци. Можем ли да очакваме нова вълна на обратно изкупуване? Вече бяхме свидетели на няколко големи вълни. Мисля, че нещата специално в земните фондове са преструктурирани много по-добре. Обратните изкупувания преминават леко и по-скоро смятам, че не може да се очаква силна вълна на обратни изкупувания. Как очаквате да приключим 2008 година? За толкова кратки срокове всяка една прогноза ще се окаже грешна. Ние се надяваме до края на септември всички негативни новини, идващи отвъд океана, да се появят, да се изчистят. Банките, включително и в Европа, се разкрият пред инвеститорите всъщност какво са загубили, и едва тогава вече можем да правим някакви прогнози за това какво може да ни очаква през следващата година. Благодаря. И аз благодаря.